Ако се чуете какъв креатин монохидрат да се вземете, останете до края на клипа, за да разберете. Безспорно монохидратната форма е най-продаваната, най-изследваната и най-купуваната форма на креатин в цял свят. Но, както всяка една хранителна добавка, той тук има доста особености, които трябва да гледате. Избрал съм ви 3 продукта, които ще направим едно бързо сравнение. Първият продукт е 100% креатин монохидрат на марката Cytec. Втория е микронизиран креатин на марката Biotech. Цените на двата продукта са еднакви, но честно казано има разлика в разтворимостта. Микронизирания се разтваря в пъти по-добре, докато при този креатин вероятността да останат леки бучки или по шейкъра да има следи от креатин е доста по-голяма. Така че моят съвет е за една и съща цена винаги гледайте на креатина да пише да е микронизиран. А ако ви се дава някой лев отгоре, около 15%, то тогава може да заложите на отново креатин монохидрат, но с патента Creapure. Вариантът, който съм ви показал е на Amix, а самия патент е гаранция за чистота и суровина на качеството.